Първо искам да ви кажа, че дали сте подготвени или не сте подготвени да излезете на сцената, няма никакво значение. Вълнението е едно и също, колената треперят по един и същи начин, емоцията напира и понякога и думите се губят. Но най-хубавото е, че когато не можем да се изразяваме много добре с думи, ние се изразяваме чрез емоциите. Днес искахме да ви подарим точно такъв ден. Ден на изживявания. Ден, който няма да забравите. Защото думите често се забравят. Действията също могат да се забравят. Но спомените, те винаги остават. Искам да ви дам един съвет. Нещо много важно. Винаги, сами, първо, себе си, поздравявайте за успехите си. Защото хората около вас със сигурност ще ви видят, че ви е трудно, че има спънки по пътя към успеха. Но единствените, които знаят най-добре как се чувствате, сте самите вие. Върнете се назад във времето, когато за вас това е било просто една мечта. Една нереалност. И от позицията си на успешни хора днес се потупайте по рамото. Кажете си, да, трудно е. Няма лесен успех. Който си мисли, че да стигнеш от точка А до точка Б с едно щракване на пръсти е постижимо? Не е постижимо. Но се поздравете. Защото вашето аз преди 5 години е това, което вие сте в момента, благодарение на всички усилия, които сте положили, на това, че не сте се отказали. На това, че дори когато сте губили мотивация, сте запазили постоянството в действията си. Точно в този ден, този момент, аз се връщам назад в моите студентски години. Когато вече бях майка на почти 2 деца, защото дипломната си работа я писах бременна в 9-я месец. Малко преди това аз работех на рецепция в един хотел. Работата ми беше прекрасна. Колегите ми бяха разкошни. Но разбира се, когато имате кофти ръководител, това оказва огромно влияние върху вашата мотивация. Тогава дойде нова рецепционистка. Аз бях на 2 месеца. Даже не знаех все още къде се намирам, знаех само, че ми харесва. Когато дойде това момиче, то дойде при нас от този хотел, от Дипломат Плаза. Толкова описателно, толкова цветно. Тя ми разказваше за стаите, за хотела, за персонала, за гостите, за начина на работа, че буквално го превърна в една моя мечта. Някой ден аз да посетя този хотел, да имам възможност да посетя този хотел. Защото тогава, разбира се, студентка с 2 деца, с заеми и с какво ли не. Това наистина си беше една мечта просто. Но не спирах да си го представям. И в мечтите си, в фантазиите си, аз го рисувах. Направих го най-красивия хотел, в който бих могла да отседна. Мога да ви кажа, че от гледна точка на това събитие, на присъствието ни тук, е още по-хубав. И не са хубави стаите. Не са хубави луксозните маси. Те са разкошни. Но най-хубавото е, че в моите мечти винаги си представях, че този хотел ще го посетя с най-любимите ми хора и ще бъде незабравимо. Искам да ви кажа, че съм изключително щастлива да съм тук
с всички вас, защото няма по-добри хора, с които да споделя тази емоция. Искам да благодаря на моя съпруг, който ми изтърпя всички лудости, който е винаги до мен, защото без него аз нямаше да съм тук. Благодаря на всички вас. И сега, прекрасни момичета и момчета, мисля, че е време да се наградим за 5 години неуморен труд, за 5 години надграждане, за 5 години, в които ние превърнахме Прове в класа, стил, начин на живот. Превърнахме Прове в по-доброто. И нека празника да започне сега. И сега следващата изненада за всички вас. Защото обичаме, когато успеем, да ни е луксозно. Лукса ни успокоява. На лукса на скъпото. Обичаме да се огаждаме и обичаме Прове. You're